Да, ето, драга, защото няма как да стане. Ааа, момче! Малко ми стана жал за чисто новата макаричка, но ще я жертваме. Решили сме го да направим този тест. Да останете да видим дали ще се подпали. Слагаме и сега дебело влакно, с което да може да издържи налягането, защото ще хвърляме едни тежести от един мост, да видим колко издържа драга. Добър ден! Излезе ли нещо? Едната тапа ме я потопи един-два пъти, ама нещо дребно може би. Да, някое дребно ще гледа. Тук хващал ли си голяма? До 4 кг. 4 кг. Е, това си е голяма. Трябва да си големи каракуди. Еми, добре, успех. Подобно. Мерси. Първо ще изтестваме драга на макарата. Асен ще ни обясни какво е това драг, какво се ползва и какво спомага за риболова. Асенка, ти си, разкажи ни малко за какво е това драг на макара, какво означава, защото доста хора не знаят, пък да го използват. Доста хора се бъркат и си мислят, че драга на една макара е килограмите, които може да повдигне с един оборот на макарата, а всъщност не е точно така. Много колеги знаят, но повечето не знаят. Драга на една макара е усилието, с което се изнизва влакното. Това е Shimano Katana, една от най-масовите макари и най-достъпни. В случая 2500, тя има драг около 4 кг. Сега ние ще видим практически дали са истински 4 кг, на колко ще отпусне аванса, затегнат до край и така нататък. И ще видим килограми може да навие, колко килограма ще препозне драга и какви килограми реално ще може да дигне на оборот на дръжката. Драга, колко килограма е? 4 кг и дават максимален. Ние сега ще видим реално колко. Добре, е практически. Добре, ако ние сложим 5 кг, т.е. имаме дъмбел за тази цел, така че ще сгубим един дъмбел, да ни надвишим килограмите на драга. Какво ще се случи, ако тегли повече, отколкото е нейния драг? Реално ще препознеш пулата, обаче ако се навива на дръжката, най-вероятно ще понесе и поражение макарата. След това Асен ще я отвори, за да видим какви поражения има на макарата след нашите експерименти. Първо ще започнем с повдигането. Тръгваме, това са 2 кг и половина някъде, нали? Ми да, 2 кг и малко си. Драга държи. Драга държи, да. На 2 кг и половина. Въпросът е въдицата да издържи напрежението. Надяваме се, че издържи. До тук как държи въдицата? Добре, има още запас. Да не спраскаме тоягът. Тръгнахме на фал старт, момчета. Влакното се преряза и дъмбел остана някъде. Ей там. А, да. Ей го е, виждате го къде е. А, е дълбокичко за гащеризон, така че май няма да го вземем, но продължаваме с тестовете с 2 кг и половина. 2 кг и половина. Драга не помръдва. Давай да го пускаме да видим. Сега, кое се пържи тук? Тук се пържи в момента аванса. В момента на аванса му е... Това е равостойно на риба поне 7-8 кг. Това спускането ли? Да. Добре, сега трябва да проверим дали... И в случая ще покажем нагледно, че навъртането с един оборот не е драга на макарата, а всъщност е при ползването. Ето сега на 2 кг и половина. Виждате с какво усилие на мъртва тяга почти... Невъзможно да въртнеш на дръжката с макарата. Да върта, да. А това... Най-вероятно, ако го извада с макарата, макарата ще се счупи тотално. Това аз го направих, това го разбрах по трудния начин. Преди години, преди 15-тина години, вадих штука 3 кг на дъно с макара от лефт за 7 кинта. И при положение, като тръгна да въртя, не с въдицата, защото ето как се върти. Опъвате с въдицата нагоре. Търпа се нагоре. И след това обират. Само с въдицата и се обира следващо. Да, а ако въртите с дръжката, се получаваш тъш, мен ми се струши дръжката, защото беше макара от 7 кинта. И после трябваше да влача штуката 30 метра по брега без дръжка. Дали ще издържи драга на макарата на 2 кг и половина. Усилието и натоварването и на въдицата, и на макарата са огромни. Да, и в случая тук
от течението диска и прави още по-големо съпротивление, но реално да. Няма да мога да го изтеглиме на дръжка, ще трябва да го издърпаме на ръка. Няма ли да стане на дръжка? Няма да стане. Или... Да, ето. Но за сега не приплъзва. Драга приплъзва. Приплъзва ли, драга? Да. Да, ето, драга, защото става усилието много голямо. Се стана вече тегли... над 5, 6, 7, 8 кг става. Да. Имаме вече приплъзване на драга. Да видим какво ще се случи, като отвориме, да видим шайбите, които са отпред в шпулата, за какво става на въпрос. Драга, държи. Държи ли? Да, на максимално държи. Странично на течението, което създава доста съпротивление. Хаштаг, върнете ми дъмбела, ако някой идва на ниско ниво под моста на Панчарел. Вече имаме 2 кг и половина и килограми 25. 3750 хора. Имаме 3750 тука. Това е почти максималното на драга на макаричката. Добре, въдицата го повдигна. Имаме го и драга държи. Драга съвсем леко почва да приплъзва. Почва да приплъзва. Но то това е реално от приклащането. Реалният драг на макарата е към 3 кг и 700, 7800 кг, което е много добре. Може и да е 4 кг, но заради движението напред-нагоре да залюшва. Точно така, точно така, заради залюшването. Реално истински драг, коректно написан. Да, каква роля играят чайбите за драга? Те правят усилието, нали, то, като се завива капачката, те са сложени там, за да приплъзват, нали, на някакво положение. Е меко приплъзването, да не е метал в метал, а да са шайби. Реално сладководните макари са с шайби от киче. Те шайбите, където му ги раздроби GT-то на Колето, на каква макара беше, това беше топ макара. Дайва се отига. Дайва се отига и едно GT 50 кг му направи шайбите на гъс, направо му запали макарата и почна да пуши. Това, което ще видите след малко, ако останете. Ударете по един лайк, ако това видео ви харесва и се абонирайте отдолу за канала, защото ще продължим с тестовете на макарата. Дадохме жертва за този клип. Долу ми е дъмбела, няма как да го вземем сега, няма и с какво да го повдигнем. Ако има някой магнет фишер, да дойде да го извади и да ми пише, ще има награда воблерче. За първи път виждам Асен да чупи макари, обикновено ги прави и то ги прави доста добре, така че ако имате някакви проблеми с макарата, може да се обърнете към него и да намерите долу Facebook страницата му. Той се занимава, ще се опита да поправи и тази, но зависи още какви издавателства ще правим над нея и дали изобщо не може да се поправи. Малко, да. Да. Дали ще има какво да се поправя. Да, да, след като е направил, я взривим и запалим. Продължаваме с тестовете. Сайд варетна да проверим колко ще е дълъг живота. Какво ще правим сега, Сенка? Къв ще сега е ще импровизираме и ще симулираме живота на една макара. Въртене посредством винговерта. Много се говори за макарите, нали? Коя колко издържа механизма, корона, пиньон, нали? Колко. Значи сега ще сложим винтоверта и ще въртиме с него, за да стане по-бързо. Този винтоверт на първа скорост прави 350 оборота в минута, на втора са 1200. Тоест ние ще буснем на 1200, ще въртиме 5 минути и 5 минути... 5 или 10 минути ще въртиме, 10 минути ще симулират 12 000 завъртания на дръжката. Това няма как да се изчисли кой как, колко ще, кога ще завърти 12 000. Да, това е... Да видим какво ще стане след 12 000 завъртания на макарата. Правим първия тест след 12 000. Ще направим последния краш теста на... Драга. На драга. Колата, тоест, сега си правим нормални завъртения около 12 000. Завързваме влакното тук за бигела и да видим до кога ще издържи почваме аванс. Почваме и колко ще извърти аванса, кога ще се запали. Драгата, да, кога ще се запали макарата. Кога ще макарата, запали макарата. Правим. Една минута на първа, да видим горе-долу как ще издържи. Да. Това симулира в момента бързо въртене. Да, в реални условия, нали, парни. Това е доста бързо въртене за нормално. Да, така че като за морски риболов. Даже и по-бързо. Дай сега, набичи го на макс. Сега му даваме пълна газ. Сега почваме 10 минути. Направо ще излети. Това ако те удари през пръстите, направо лошо ще пуска. Няма да свърши добре това за тази макара от сега усеща. А сте взели ниския клас хора.
5 минути минаха, остават още 5 минути хора. И им чуш, че се разгуби. Асен каза, дори ти няма да можеш да оправиш след това. Много интересно какво ще се случи. Какво предполагаш? Защото едно е да направиш 12 000 оборота в продължение на 6 месеца, друго е да направиш 12 000 оборота за 10 минути. Поред мен короната си е готовка така. Толкова тега там макара няма лагери навсякъде, могат да се добавят два лагера. Можеш ли да направиш тунинг на катана? Мога да. Избрахме катаната хора, защото е най-разпространената макара и е най-ефтината, най-бюджетната от Shimano. Всъщност има едно по-ефтина, която е Sienna, може да я видите на сайта www.pitchfishing.com и още едно FC, което е още по-ефтино от тази. Но реално катаната е от ефтините. Да, цена, качество, да. Това е горе-долу добре. Който има възможност, по-добре Седона или Сахара. Но и катаната е добър вариант при бюджет. Аз лично препоръчвам Сахарата на всички, които имат възможност да се вземе, защото тя е най-добре. Цена, качество, тя е топ. Не е вбрана и е 9 кила. Още 3 минути ни остават и сме готови хора. Стоп, стоп, спирам. Това е, бая повърти. Значи, както казахме, почнахме от най-ниския клас макара. По-високия клас са Седоната и вече Сахарата е над нея. Аз лично предпочитам Сахарата, защото има по-висок драг и от Седоната. Седоната е, каква е разликата между Седона и катана? И Мадеса е изключително различни. Като... Примерно, защото тая 90 кинтал, най-а примерно е 130, горе-долу, нали? Да, там има повече лагери и короната и пиньона са различни, много по-качествени са. От Седоната и Сахарата, защото разликата там е 19 кинта, пък едната има с 4 кг повече драк от другата, говорим за Сахарата, и един лагер повече. Там, което реално... за 19 лева това си е... Много добре, много си заслужава реално. Заслужава си да си инвестират още 19 лева. Разбира се, реално като механика са еднакви като корона, да. Обаче има едната има лагер повече и по-висок драк, по-издръжлива. Общо взето много си заслужава. Добре, тук всичко е наред. Тук всичко е наред, то няма и как да не е наред. Много ми е интересно и с топ лагера какво се е случило. Момента на истината идва. Айде да видим сега какво се случва. Обаче е доста добре. Реално очаквах да има по-големи износвания. Аз даже с просто око и скъл като незапознат за какво става въпрос, ми изглежда, че не е мръднала. Реално доста добре се представи. Аз не очаквах такова. Ти очакваше, че я раздробим ли? Да. И след по-вътрешната страна тя е по-огледална, по-лъскава е. Това реално са, но това нараняване е никак. Значи си има живот в тази макаричка. Има си и то доста си има. Има го и нещото, че ние правиме тоя тест с 12 000 оборота, но реално тук няма никакво съпротивление като тежест от примамка и така нататък. Да. В реални условия 12 000 завъртания и зависимост това с каква примамка се... И дали са на река или на язовир също. На река или на язовир, нали, вече имаме усилието. Докато тук върти на свободно, сега следващата част от теста вече ще има и усилие. Така че тогава ще видим какво случва и пак ще я разглобиме да видим какво е останало от макар. Продължаваме жестокия краш тест на още по-високи обороти. Това видео го видяхме от Снасти. Здрасти! Руски ютубър, така че продължаваме с него, а пък ако ви е изкефила камуфлажната шапка, може да си я купите от този линк долу. Така ще подкрепите канала и ще може да правим още подобни видеа. Те са възможни благодарение на вас и благодарение на хората, които са членове на канала. Благодаря ви много, хай сега продължаваме с чупенето. Започваме сега с блеснаво влечение, МЕПС 3 номер горе-долу, такова усилието. Дай му жега. Нещо ти пляства. Дай, чакай да го затегнем малко. Давай. Така след като превърта с 600 грама то фош. Случай, това е... Той е четвърт, не е 600 грам. Ние имаме 600 грам и превърта и сега ще срежем. Ще направим с оригиналната дръжка. Да, режем оригиналната дръжка. Малко сме импровизация, нито очила защитни си носа, нито нищо, но за тази цел. То не че не ги носиш, забрави ги. Забрави ги, да. Добре, режеме, правим краш тест на дръжката в момента. Дръжката е почти срязана, още малко и остава. Сега вече няма проблем, сега ще палим. Да. Тегна ли малко? Задай ги. Дръжката е.
като е завързана, тя не върти свободно, нали? Да. Вече върти, имитира усилие, седмо риба взима аванс и съответно правим усилие на... Добре, но сега бяхме на 3000 оборота. Не, на 350. На 350, да. Сега бяхме на 350 оборота, сега ще включим на 1200. Сега минаваме. Това ще е все едно риба меч е ударила на катаната. Нещо от сорта. Нещо такова. Хайде да видим как катанката се справя с риба меч. Аз ще се дръпна малко в страни, за да не стане фал. Какво нещо се раздроби ли, бе, брат? Батерията на винтоверта свърши, затова вкарахме олдскул голямата базука в действие и ще стане покъртително. Преди малко се изви, всичко стана мармалат. Да се надяваме, няма инциденти, а сенката е с очила. Аз се мърдам, затягам аванса и става... Добре, затегнете, брат, аз бягам. Приготова монстър да го затегнали на макс. Момче! Пипни, пипни, че! Какво да пипне, брат? Направо гори! Шпулата гори, момчета! Е, така достатъчно. Да не е на макс. Е, стига. Добре, няма да е на макс, оставям го малко, а шпулата хора гори. Е, това ще е интерес. Знам, мирише някак. Даже не бих посмял и да го пипна за то. Изобщо не мога да се пипна в момента. Виждате как водата, която слагаме, се изпарява. Я сложи малко вода. Представете си на колко градуса е, щом веднага се изпарява водата. Може да се изпържим яйца на тая шпула. А за мириса няма ви казвам как. Американците чупат айфони и коли на нас за една макарания. Жално трябваше да видим. Отваряш ли? Отварям. Не, тя капачката се е изкривила и... Пластмасовата капачка зае друга форма, изобщо не може да я върне на даш. Сега отварям макарата, погледам какво се случва в нея и какво сме причинили на тая катанка. Добре, айде дай сега път истината живота. Тук виждаме сериозно износване, да те влезнало. Какво се случва тук, Асене? В тулката... Направо е направила канал на уста. Стига, бе. Я, за какво говориш? Е, това е само един момент да избърша. Как е короната? Ами короната има доста видими следи от износване. Да, виждаш се, но пак е сравнително доста запазена. Смисъл, може да работи. И ми мога да кажа, че се направо съм очуден от качеството на тази катана. Реално не очаквах такова нещо. Тая макара направо ми скри шапката. Смисъл, това очаквах да няма зъби, пък то тук има износвания, но не за напрежението и на това, което я подложихме. Абсолютно. Направо си е нищо. Има леки ощърбвания тук и стружки, но реално това, което и причинихме, пораженията са супер минимални за това нещо. За този зор, който и дадох. Лагерите ще ги провериме дали работят. Лагерите, той е върти единия, ама няма шанс да се извади. Това е, хора, ако имате макара за чупене, шегувам се, ако имате макара за ремонт, може да посетите страницата на Асен. Ремонт и обслужване на макари Асен Митов. Да, ремонт и обслужване на макария Асен Митов във Фейсбук, може да посетите страницата му, може да ви тунингова макари, може да ги преправя, може да ги смазва и обслужва. Всяка година е хубаво да се обслужва макарата, така че ако имате нужда от смазване на макари или ремонт на макари, може да се обърнете към него. Аз в случая се обърнах точно обратното към него, да ми щупи макарата, да ми щупи чисто новата макара, а не да я поправя. Принципно си поправим макарите при него, но този път решихме да я щупим заедно, понеже той е по-адекватен от мен в тези неща. Всички макари с преден аванс, за които говорим, Катана, Седона, Страдик, абсолютно всички може да ги видите на twitchfishing.com. Ако това видео ви е харесало и искате другия път да тунинговаме катана,
или да правим, или да тунинговаме Страдик, понеже до сега само правим тунинг на скъпи макари. Пишете долу в коментарите кой модел искате да видите следващото видео и дали да бъде краш тест или тунинг. Айде, чао и до скоро, споделете това видео с приятели, бъдете живи и здрави и до следващото видео.